Тъй тъжен сутрин на кенефа. Нелепо плочките мълчат. Разделят се лайното и човека и всеки тръгва сам по своя път. Не, този Midnight Човека Poet. по дела човешки. С другите подобни същества. Лайното от ръбите тежки. От тези Надолу, думи луната почна другите лайна. да грее по-ярко. След час човека вече огладнява. Забравил е за своето лайно. Думата тоалет на изхождане придобиха нов смисъл. Заради тези Ното изречения, също го които той забравя. изрази. Тъй, сякаш те не са били едно. И може би скръпта е неуместна. Знам, че си ти хареса. Какво подява? Ако е шме... Даже не съм гледал Тореадора. Дори не съм гледал Тореадора. Защо ми пращаш това? Не, май съм го гледал първите 5 епизода. И може би така е по-добре. А може и отново да се срещнат. Там не иде след лазурното море. Това беше твърде красиво. Таратора. С краставици. Никога не бих се ебал с колите близнаци. Значи, колите близнаци... Аз определено бих. Е една трагедия. Аз конкретно не бих се ебал, защото дядо ми е бил там и е присъствал. Така ли? Да. Братле, това и баща ми го каза. Значи, това ми го каза и баща ми, и че имал, когато бях малък, ми каза същата шега, обаче, че имал брат. Брат му бил... Ай, шит, окей. Как му да си спомниш? Еми, починал е по време на трагедията. Ей, освен ако не говори наистина сериозно. Ама се съмнявам. Беше много добър пилот. Абе, Шит. Класика в жанра. На мен аутфита ми винаги е един и същ. Обувки, доста ключово да имам обувки. Дънки, доста ключово да имам гащи. Един път като ходих до някъде без гащи, не бяха доволни полицаите. Ама аз какво направя, че детската градина е до нас. Чесън. О, на. Добре. Чорапи, къде? Чорапите са... Какво му удари? Не са задължителни. умря? Те не мога да спрат. там, че нас ни бият вече. Мисля, аз знам какво ти обясна. Пази ни нас. Дед, моля ти се спи ми кажеш къде игра лига, бе, човек. Йо. Тук ми е пречил, майка. Аз чак да... Добре, сега защо не го бия него, бе, брат? Да кажа на баща ми, че съм умрял. До него. И да не ме търси повече поне една година, ако ми се случи нещо такова в игра. Блока ми, уяви. Блока ми, прецени му е за блока ми, брат. Fuck you mean? Кинг в чорапите си, да. Ще се голям малко. Гледай. С чорапки съм. Виж колко съм гъвкав. Мога да сложа кръка зад главата без никакъв проблем. Мога да стана като гиврек. Бях паднал в плавата, брат. Представяш ли? Маля краката. Окей. Така, Трябваше се да чекаете нещо такова. на така вещина. Пикс! Няма такъв тайминг! Глекъв баджак. О! Йоу! Гемблинг! Бокса. Ако не даде нещо с големите си, фак. А той май не е щастлив. Нямам идея това дали е добре или зле. Обаче май видях 4 звездичка, така че май не е толкова добре. Еми да. И аз бих искал хималари. Абе, да, твърда педипирка. О, вау. Чак, между другото много често бъркам хималари с хибари. Ханаби, с ханаби. Да, иначе. Relatable. Ето е на 7. Значи... Направо беше казал още в рожбата. В зародиш. Аз я заплих още в зародиш. Отидох при Наруто, здравизахме се, казах му, братле, дъщеря ти изглежда много примамлива в този зародиш, можеш да я вземем. Тя млъквам. Мале! Ей, ще ти еба майката, бе!
Направо изтръпнах целият Това беше цял- най-старият трик в книгата и той се върза на нея. скриншот. Какво се случи, бе? Зад... Как попадна отгоре? Да, възможно е да е различно на различни места. Без да искам... така, нарочно с стрелата му върнах това, видяхте ли какъв съм бог. Godskин дуото с призлаване. Женчо. Ха-ха! Вау. Като го гледам обаче е назорил. Парата е прекалено реален. Не е Хималари. Тръпка му! Смисъл, те са... Те са перфект... Те са перфектни към 10-11, защото 10-11, защото тогава се оформят децата. Иначе като професионалист предпочитам 7-8. Говориш за някакви размери на обувки, предполагам, не за години на хора, на деца. О, не са тия техники. Днес 96 умиране. А вие ми казахте, скипни зоната, няма да можеш да го биеш. О, трябва да пофармиш, дигни левелите, отключи си мапа. Какъв мап бе, брат ми? Аз съм Елден Лорда. Мене ли ще ми казваш за мапа? Направо гура, сипах този, под 10 умирания съм на този. Разбираш и под 10 опита, под 10 опита, брат. Няма такъв играч като мен на тази игра. Да, може би Кинга не е да бил педо. изтрия след третото умиране, но направих ли го? Не. Смазах ли го? Направо го се сипах. Е така, просто никакви пример. В Геншин, май Клипне как оцелях? може да положи в Геншин? Как не се отдавих, моля? А, май, не бита. Братлето защото си мисля, че има дяволски плод. Nevermind. Можеш да заплуваш. А, окей. Скочи! Девичката скочи! Свитъл! Българите ютубъри в България и е заклет геймър. Здравей, добре дошъл. Много ми е През- приятно. Слави! Чакай да пия с една вода. Какъв заклет геймър, бе, братле? Той е мобайл геймър. Той играе Angry Birds. Какъв геймър? Какъв геймър? Той играе Angry Birds. О, боже господи. О, боже господи. Чакай да пия с една вода, че това е нещо. Какъв геймър? Боже. Angry Birds, Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars. Вау. Заклет геймър, братле. Заклет. Пред кой ли е дал клетва? Пред No Thanks. Ако не пред No Слави. Thanks, не ми го ходи. Заклет геймър. Аз си спомням още денят на неговата клетва, той застана пред консола на геймерите и каза: аз Слави Панайотов... Пропусна Fortnite, не е Battle Fortnite. Fortnite е всъщност за геймери. Fortnite е геймърска игра. През нощите, заклевам се, бъда геймър до края на дните си. Той е играя про всякакви Brawl Stars плеер. игри от Clash of Clans до Clash Royale и може би, ако се чувствам малко по-авантюристичен, ще играя и Brawl Stars. Да. Знаеш, че ще видя и краката ми мекта. От страх. Давай, легавих се с садборда и видявай. Не ми чупи слушалките, че струват повече от бъбрика ти. Колко обичам да ям тълки продължовати черни неща. Ау! О, дай го да там. Какво тогава ти има вътре? Айде, пусна на Fortnite, нямам на мака. Тя е прегори на мака въобще. Аз не знам. Глави! Чупих си краката.
Изгръзи капачките. Толкова бързо, толкова долу. Как ме удари, бе, човек? Това звучи като нещо друго. Айо! Ти го каза, братле. Айо! Шибания готи, братле. Братле, се мисля за Гоку. Мале! Ще убия този, който го... Кой го пусна, бе? Бако! Бях на коса да целия! By the way, половината са Elden Ring. Найс. И какво? Йо, what turn, братленка, здравей. Малека сладура. Топе, по-яко на картофите. И две свински пържоли с 3 кебабчета. Върнах се от мъртвите, аз също. Това са най-интересните Аз съм клипове. много дебел. Радвам се, че разбираш. Това е Елка. Но аз съм много дебел. Смисъл, аз съм нестандартен. И ми изглежда прилепно, но... Парата даже не е дебел, what the Не ме fuck. мислете мен. Аз по принцип нося... Аз харесвам да нося широки дрехи. И нося XXL-ки. Защото не харесвам да нося прилепнали дрехи. Понякога хората ми казват, че съм най-добрият геймър в историята на света. Не винаги се Историята на съгласявам, света. защото истината е, че всички знаем кой е най-добрият геймър на света. А най-добрият Слави геймър на Клашера. света е този, който ползва тенски, чинови шоп, .bg и Instagram. Найс. Знаете, 100% памук, само 30 лева. Но ако вие... Преди един Ще месец дадох 300к точки, аз имам в гейминга. точки Това е на най-прекия парата да гледа всички фейта. И какво стана? Ще гледа всички фейта. Това ще бъде не между другото.